Здравейте, хора! Днеска се целиме с трева, ние сме най-удите в село Лесура. Обичаме трева, ние сме кози. Абе, къде може? За мен няма ли трева? Абе, Гео! За тебе! Къде? Ейте! Ей, да! Ево, всичките са у мен! Чакай се! Ема, чакай се взема! Трябва чакаме да се вземем. Чакай! Къде е тревата? Чакайте, ще ме влезам в фамилия. Сега ще чакаш, ще може. Здравейте, хора! Дайте му, момчета! Хора, абонирайте се за канала и изпратете коментар дали искате още такива луди клипчета. Да. Кажете дали искате. Пратете коментари, харесвайте видеото. Абонирайте се за канала и винаги, когато качваме нови клипчета, ще ви изпраща съобщение. Няма, ние сме на отбор. Не. Хора, напишете в коментарите кой ще победи. Аз, Тишо или Милена. Вижте, хора, как ще скоча! Ема, ние не се крием. Ма без качук? Ма, къде царя? Яма. Не отиде. Ние сме най-лудите. Хора, сега ще седнете на Милена. Да, то ще свърши.